Да, тут уж куча богата, как трябва се взема. На крака ми падам, спокойно. Здравейте хора и добре дошли в днешния влог. Отивам към Дидо с 929-ката и днес ще му сменяме свещите, защото не му харесва как върви мотора, прекъсва, гори много. Той наскоро ги сменя, обаче нещо... Свещите не са добре, не знам. И сега ще таковаме. Ще сменим свещите, да видим как ще. Отивам сега към тях, взел съм тук динамометричния, един ключ за свещите. И ще го разглавяме, ще ви спомним и ще видим как ще работи с новите свещи. Уж новите трябва да са по-хубави. То по принцип си има спецификации и това нова, но не знам какви свещи е взел. И сега отивам към тях, ще видим какво ще правим. Така, в гаража на Дидо сме. Той вече е махнал филтърната кутия и бобините. И сега ще следва да му изкараме свещите и да видим какво се случва с старите. И тук е тези филтърната кутия, филтърчето Каен спортно, хубаво филтърче. Не знам де ги туря бобините. Ти бобините де ги туря? Къде ги скри бобините? Е, там, ма не ги бари. Е, това съм ги подържил на среща, да ти радя дружиш. А, да, да, по номера. Това съм ги задавал, те съм ги наричал. Да, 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 те и трябва, да. И то само остава сега вече свещата да изкараме. Е, там, виж, кашончето. Кое? Той ли? Тук. Няма и то спрямо, къде бари. Тук. Да, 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 да. Да, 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 цъкна и няма само тази занимава. NGK. Дай ми ключ. МР9А. Моите бяха различни. Ами дай сега да видим да изварим една свеж. Да. Да видим какво ще изкараме. 9C черта Хесли, какво беше моите? Еба, аз трябва да взема. Имам челник. Да, да светим, нали? Че тъмничко. Ще го ползва поне тук, къде някакът ми върши. Да, тъмничко. Не знам, ще го обръщаме или няма да го обръщаме мотора. Тако да го обръщам вече. Аз ако изпорчвам от зеле. Бав ти мухата. Да. Идеално. Идеално, да. Да. Ушкай. Дали, то ключ ще искаш, 50-ка ли ключ искаш? 10, да. Не, аз вземе този телефон. Тя добре се отвърна, тя е. Те са на 2000 км, човек. Да. Очаквах да е по-затигнато. Взех таковата. Динамометричния, да. То би трябвало на кутийката на тези да пише. Сега ще бъде. Сколко са стигнат? Да, но мисля, че от 16 от 20 минути на нещо. Ако аз моите не знам нещо, някъде там къде тигнах моите. После как ще я заварим? Тя застава, има гумичка на ключа. Държи ли? Да, да. Вече имат, ма не държат. Ти паста нещо слагал ли си им на свещите? Не. Аз моите ги лепнах с медна грес. Като ги изкарах бяха направо кафе, резбата им беше кафява. Сега ще ми пискаш, ще ги изкарах. Явно някаква паста ли са слагали, де да знам. Ага, тръгна. Той. И от тук нататък какво правим? Ами, грешно го извари. Що? Аз ги валя навътре. Те ли? Да, по-лесно. Яба. Там получи място ме се пише. Да, бе. Да. Стана, ма някъде опрях там. Еби тава това се чупи, ще го чупи го, ключа и ще излезе. Готов. Виж ти сега. Искам да видиш, ще си щъсна. Ще ще е добре, я чая на светлото. Добре, да си можеш. NGK. И толкова. Ма какво точно са? А, има R9C, 9H. Не са други, нали?
които са 9А. Сега тези деца си ги взе, са 9А. Обаче виж маслени. Да, да. Има си мазничко по тях. Mm-hmm. Ама той масло ли? Който? Куде? Не, ето ти от резбата. Да? Да. Ама смисъл добро изгаряне има сега вече. Биричка ли? Там пък? Малко сега вече богатата. Богата смисъл, ама. Mm-hmm. То мирише за тебе, много мирише, брат. Мирише ли да пезе? А? Да. Аз с Летино вчера като карах, много миришеш. Сега пак по същия начин. Да. И то даже по-лесно ще влезе. Писни го и кацнощи. М? Кацнощи. Да. Да се разгава трето. Да. То на голямата кутийка трябва да пише нещо. Еме, докато се скъса и... Два, а, и годи. Ей, тука. То тук пише на ръка, после една 16-инка, после една втора. Ще, ще ги прискочим. Да, тая една 20-ната най. На ръка толкова. 19, 20. Те и средно 10. Ей годи. Чай, ти го фана с на ръка, ранго и старенче. Курец. Курец, батко. Не мое го навряд там ти нещо. Не, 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 не. Няма стар. На ръка ще ран. На ръка. Колкото моим. Да. Иди му брат, брат. Да. Иди ли? На моя го навряха да не знам, ама... Чек, това... То майката му да се сплес, като и... Дистунката... Чак пръста му заболя. Толкова вече му достатъчно. Добре. Ти стягаш, после ти вето са. Откускаш го притегни ти? А, не, не, аз ще откъсам. Не, ще да помня. Чай, ще мога го извадят. Их, какво комари ли има? Уж няма. Ба, живота му, да. Да, да, ти жилата. На много странно място ти жилата е. Да. Сега такъв звук имаш ли? Да. Да не прикавам глупост това си. А, да прикаваш то. Поне забавно е. Не лага ли? А, какво? Пробай на ръка. Върви ли? Номер 2. И той не лош. Добре е. Обаче пак никой има. Имаш ли такава паста, бе? Няма такава паста, не съм свал. Бе, моите бяха бъкани с такова с нещо. Кафяло. Някакви гулна. Ти си живи гулна. Mm-hmm. Тази дифтунка според мен е изтървава и ти нещо живи, че го отвърлял. Може. Може. Те, дай номер 2. Ето. Правим една операция. Да. Но то значи не е толкова струхно пред тебе. Аз свалям тук и те пластмаси. Радиатора отпреди се пуска надолу. Аз кога ти заби? Ама пак слагай час. Аз ги слагам там, да. Защо я затворих това си? Защото тя нищо няма. Пост картон вътре ли? Вътре виж. Хубо ли на бита? Ойт. Леко падна. Леко падна. От дупката. Търсене място. После века, де си научил, те са работи с пръстите. Я бърни. Но мисля, че устина достатъчно. Не? Не знам, стягаш ти. Защото после тия са аз унести. Нали? Дето някой му изклюв. Като стяга един дизин да стягаш, защото долу горе знае как да сега, как ги стягал преди ти. Няма може от повече. Някой ми беше казал, с такъв ключ,
100 кг максимум може да стигнеш, ама колко беше? Що беше? Пък, то си част стигната, бе. Ти на филтърната кутия ли си този мъркоч? Да. Не ти ли пречи? Я може към 300 грама масло да долея и ще го сменям. Помисли за гумите. Да. Защото работа вече не стана, тези гуми са за теб. А, стигаме, за сега ми стига. Нали, не трябва да прикалявам повече. Сега. Да, вече другия сезон ще го мислим, днес не викаш мога ги продам за втора ръка. Сега си вземам чистак барсак някакви други. Някакви пирели. Росо 3-4. Кот дойде. Първи номер. Чето му няма да. Я им новата. Хубава грамата. Сега че има е също. Сега ще тъска. Даже малко повече сега че тъска, не? Тъска? Да. Да. По-малък е, ще казах, че той... По-къс че, да. Да, по-къс е... Хем по-къс, хем малко по... По-голямо разстоянието сега. Да. Бачо, то скучи богат, така трябва да се вземе. На кръка ми пада, спокойно. Само че дежи се намира така включен, да. Не... Ясно, да. Я тъс мъркоч глупа не са. Ма били е хубаво да ми падне. Набих. А вече трябва че вече задните го. Да, да. Мотора се изправя. Да, те е редукцията малко. Първия път го изправя. Вечечко зависи от тебе. Да, да. Кока, баб, баб и да я правим. Айде, ти си. Аз ли съм? Ти съм много по-добре. Тя на тебе се беше развила един път, а? Дето прави там глава, мама. Да, и сменя главата, защото ми се развали резбата. Трябва да славам пружини, мужи и ми кажа, че по-хубо да ни. И сега тази глава е на 9-5-4. Готово. Главата е от 9-5-4, ли? Да. Значи трябва реповод, е. Или ми сега... Тос, който ми го прави мотора, като го върна, ще кажа, че този мотор не беше мой. Ага. Вървеше много бюн. И сега вече не е те, не знам, аз не му сикнах, той ли нещо му стана пак. Сега не ще е върви те и те. Еми не, като беше началото сега, не знам какво ти кажа. Значи той като го докара, аз нали бяхме с Тим, бяхме в София и като се върнем се качих, то сме хора направо откачаш. Обаче после пък почна с тези проблеми с бобините. Да. На 3 цилиндра, тя работа беше, че ето седната от тези букси, дето и на... На бобините се щупя от чопчето и издъж. Да, да, ти беше като, да. И смених кабелите, ама докато смена кабелите, смених не знам колко бобини, въртяхме свещи, какво ли не прави. И тръгнеш и върви там, 2-3 часа върви нормално и после откачи пак. Тя е от вибрациите явно. И излиза. И после като смених ми писал какво прави. Доскоро си вървеше добре. Ако става едно време, прекъсва един такъв, на първа, на втора, като набиш малко повече газ, се отдави. И сега почна да гори много бензин. На 150 ми светва да твиш. И ти сте замазано. Бе, моите пяна тема, моите много, много, много повече замазане от твиш. Ще бъде ясно следващото смене, ако отсели до това. На свещата. Ти освещи на колко са сменят? На 40? 3-40? 10. Там ли са, не? Не. Почти. Ах, да еба. Тя няма да е една. По принцип ще няма, ама. Ама знаеш ли Цецко? Мога да кажа да сгубим половинта спойлери да ги махнем. Ама Цецко не го знаеш какво. Да, да, да. Какво се случва? Цецко го познавам, при него всичко е възможно. Дай да го да я вкарам аз. Дай да вкарам аз към стошка да го вкарам. Че, тук не мога нещо. Тук не можеш, Игори. Добре, да ти не става. Малко му става ти. Бах ти жига да чак колената ми са потъдра. Еми... Тук в принцип не е толкова сгорещо. Ах, не годиш.
Улезе ли? Давай да го въртам. Това си горещото. Затушна. Ще го дадам да вали. Да, ясна прогноза, гледах, че днеска, трябва да вали, ама. Не, утре, а други ден. Утре, вторник. Нещо такова сбеше. А, тръгна. Ти. Я? Стигна ли? Сега вече. Сега вече повече не ще. Да. Оба! Ти. Че го изкарах този път. Но тук добре, сега остана с глабенето. Сега. Сега? Бобините. Първа топ към тебе. Тук бе, да. Мушка я, първо служи такова, ако искаш. И дай, дай, почти, почти. Нали те и те? Ми да. И на една страна. Денжо. Те не надо ли ще излизат. Трябва да влезе. Ако на една страна, тогава си я завърташ вътре. Като сено, ако сено се случи. Ати. Не годи, влезе лесно. Не, сега обаче намери буксата. И я закупчей първо и тогава с... Купчей буксата за твих. За бобината и тогава сега ги наби на свища. А? И штрака, май. Не, бе, те. И штрака, да? А? И штрака, да. Штрака, да. Сега въртиш. Не, чакай, тя няма къде да влезе, защото ще упрел капака буксата. Те? Да, трябва да завъртиш насам. Не годи. Аз да купче, трябва да купче. Имаш ли някакво колче да ги натисниме, брат? Аз на моите ти ги натисках, от теслата кола го натисках и... Да. Някой дълго рамо. Ето и от гидорията, няма ли да стане? Може да стане, дълго. Моите даже 2-3 пъти препупват докато влезе. Тебе ли? Фана ли? Де да знам, ти ще кажеш. Я чакай си телефона да светна. Сега че фана. Сега е фана. Те, айде скората. Я чакай пак да го натисна, да видим. Не, мой повече. Не мой, аз отлепих направо лепенката отгоре. То тук отгоре няма кого му стане, ние го натискаме ти, нали? Едва ли, майкото? Ми едва ли? А, штрака. Са, да, да, сега който го натисне. Това е толкова. Поични ще. Цък, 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 направи поични ще. Ти коя букса сменя? О, или бобината? Целият кабел сменя. Ага. Штракна. Да, да. Целият кабел сменя. И просто ме даже изпука. Целият кабел. Толкова, толкова. Толкова, да. Обелях им лепенки отгоре, по-добре да е те, отколкото. Давай с рамото да прави тъп, цък, цък, цък. Бол, бол. Сигурен си? Да. Добре. За тук сме добре. Той постоя за силикон ли? Кой? Той постоя за силикон ли? Да. Той намери. Тук е добре. На този щипка има ли на този смърт? Да, я изварях преди малко да е... Ага. Я дай газ, бе. А? Я дай му газ, бе. Отварят ли са тези стралите до край? Кво? Газ му дай, масура му нави. Отваря са до край, чеку, нали? Не знам. Я чакай, не ти пуска. Да. Добре. Нямам си не отис. Ще да виж към вътре? Да, не смисъл, я не виж тук. Нищо няма. Виждат са клапаните. Я дай пак. Виждат са клапаните. Виждат ли са? Я виж как има, имам един... Тоз луф трябва да го оправим. Пак. Добре. Да, ще го оправим. Няма я да... А не е списал, че имам? Да. Пак са им върнал ли куда? Ми нещо е станало. Дали горното развиваш? Гайката първо. Отхлъби гайката. Дарява горното? Да, и после горното го разви. Мисля, че беше 8. Трябва да го развивам ли го навивам? Да го развиш. Да го развия. Да. Я рай тук, като и да бъдат. Затянато ли е хубаво? А, тук ще се върти сега. Се върти с гайта малко. Чакай. Тия, тия, то слово. Ага. Я лагу виж, от аз ще натигна лайни.
Не, аз ще е как е. Сега не добре бях се. Стягаш бях се. Не знам колко е дълга тъж пилка там. Да, добре ли сега че? Камерата пригрява, оставяме да се оходи. Събрахме го, сега ще видим как ще работи. Газ, задържих. Що тъй? Оно. Що тъй? Някой живот да се е прекъснал така. Да се да е натиснато. Чакай. Окей те. Тук е живота не е да се притеснати. Чакай се, чакай. Тя не беше те, бе? Не беше, но да, жълто оборото. Той е на... Стига, че набият. Може на Геннадия нещо такова да се е случило, а? И на Геннадия може нещо такова да се е случило с гъста. Защото неговата в момента задържа. Някъде и затиснато ли? Сега че добре работи, бе. Бая гърми. Добре работи според мен. Счастие според мен, ама. Няма да пръща, да дрънча, да прекъсва. Трябва да го заради. Дай да тогава ще кажеш. Засичава, да разорвара му и... Той не работи на 4 цилиндъра. Сигурен ли си? Да. Здравейте хора. Събрахме мотора, запали, всичко е точно, работи добре. Сега вече ще го пробва. Ще и да му сложи горило, че почти няма резервоара. Да не тежи много, докато го там държи мала бала. И сега ще го види как ще е, но според мен е по-добре. Само по това как работи на място и като му подаваш газ. И това е за днес. Малко те почувъркахме, поровичкахме. Ако ви е харесал клипа, ударете един лайк. Абонирайте се за канала долу, следите коментар в коментарите. Това много странно звучи всеки път, отставете коментар в коментарите. Пишете коментар, че пускате нещо така. Лавче, мала бич, не знам. Стрема се да отговарям на всеки коментар. Мога влезете в Discord групата. Вътре си говорим за мотори, пращаме снимки, видеа. Апдейти за клиповете, дето качвам тук и от време на време публикувам в секцията на абонатите. Слагам клипчета, спойлерчета и така. Ставим другия път хора. Айде. Чао! I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.